Провокациите не променят факта. Българите казаха не на тази власт. Изходът е само един – оставка и предсрочни избори. Радев разкри истинското си лице. Няма да допуснем анархията и хаоса да завладеят България. Румен Радев, истинският организатор на погромите, палежи и хаос, разкри лицето си. Това ли искате за България, господин Радев? Хаос, безредици, беззаконие и анархия. Каква е цената? Демокрацията и мирът в държавата. Вие и ППДБ употребихте младите хора и те няма да ви простят това. Ескалацията, провокирана от вашите агитки, организирани и водени от вашите Копринков, Озунов, приближени олигарси, води страната към анархия. И всичко това, за да предизвикате избори и да заграбите властта с кръв. Нищо от това няма да получите, преказвайки хората. Те няма да допуснат това. А ние от ДПС няма да бъдем пречупени от вашата агресия. С всички демократични средства ще отстояваме правата на всички български граждани и правото им на свободен и демократичен вод. И няма да отстъпим от тази отговорност. Прекъсване на електрозахранването в част от центъра на София, установен е дим от проводим колектор и едновременно изключване на 15 извода. Има съмнение за умишлена намеса и вандализъм. Започната е проверка. Министерство на енергетиката, електроразпределителна мрежа Запад и МВР работят по овладяване на ситуацията, осигуряване на безопасна среда за екипите на място и възстановяване на електрозахранването по алтернативна схема. Всички налични екипи работят за бързото възстановяване на електрозахранването. И позиция на кмета на София Васил Терзиев. София беше сцена на най-многолюдния и напълно мирен протест през последното десетилетие. Хиляди граждани излязоха с решимост, много достойно и спокойно, и точно този протест беше ополучен от малка група провокатори и хулигани, които нямаха място сред тях. Болезнено да гледаме как се руши градът ни, изчупени витрини, запалени кофи, щети по инфраструктурата, поражения по ключови улици и мостове, написа Терзиев. И още трябва да бъда категоричен, МВР не се справи с гарантирането на реда. Имаше ясни предварителни сигнали за провокации, но въпреки това в центъра влязоха хора с бомбички, пиратки и предмети, които нямат място на мирен протест. Това поставя сериозни въпроси към готовността и действията на полицията, въпроси, на които министърът трябва да даде отговор, пише още Васил Терзиев. Още новини и след час. Старинка, Златната лига. And you built with Parkside. You built like Arnold. Wow. Look at that pulp. They'll be back. От понеделник влиза акумулаторен ударен гайковерт за 69,99 лв. Акумулаторен пробивен битовер за 79,99 лв. И комбиниран акумулаторен перфоратор за 119 лв. Нека нашите деца да растат здрави и безгрижни. Не HPV свързани ракови и други заболявания.